Когато правим нещо, мили хора, не винаги може то да ни се получи от първия път. И това е нормално. Спокойно, пуснете се и осмислете отново това. Защото това ще ни даде възможност да пробваме втори път, трети път, ако трябва 20 път, 50 път, но накрая ще стигнем до правилния начин и ще постигнем резултата, който искаме. И така, това ще ни доведе до целта, която сме си набелязали. И е супер яко в това пробване да сме отворени и да тренираме в себе си уважение към това, което правим, да тренираме в себе си упоритост и постоянство. Защото е много интересно, че когато ние имаме тези качества или още ги нямаме, но се стремим да ги развиваме, винаги имаме възможност да отваряме, разширяваме ума си и да виждаме много повече неща, да учим много повече неща, дори и те да са супер трудни в началото. И какво ни дава възможност това? Възможност ни дава да растем в ранга си, да общуваме с спокойствие, с хора, които имат по-висок ранг от нас, дават ни информация, дават ни знания, дават ни ресурс и ние всъщност тренираме вниманието си да чуем този ресурс, да бъдем в този ресурс, да се учим как в нас да култивираме качество, което за нас е ценно, за нашия живот и за постигане на нашите цели. Защото един човек, който има огромен капацитет, той може да даде много на тези, които все още нямат това развито в себе си ниво в дадена сфера. Но ако ние нямаме в себе си това развито в нас усещане за внимание, за желание, за растеж, за упоритост, за постоянство, тогава ние се стягаме и не чуваме всъщност какво ни говори отсреща човека, който може да ни дава супер ценна информация за това, което на нас ни е необходимо. Така че ако се отворим, ако се отпуснем, ако успеем да тренираме в себе си тези качества, със сигурност ще стигнем до там и със сигурност ще сме спокойни в пътя, който изминаваме, защото естествено, че когато правим нови неща, ние сме на нова почва, ние правим нови стъпки и търсим нашия път. Съответно, не винаги ни се случва от веднъж, но винаги, ако ние сме постоянни и продължаваме да се опитваме да намерим правилния начин, ще стигнем до там, на където искаме.